Пускаме. Върви тонката. Първо палене на кочината специално за феро. Трябва да върви видеото заради ферариста. Да, видеото се прави заради ферариста. Малко само да пипнем тук електрониките. Да, тунинга малко там, да. Централката говори, че има грешки. Грешки. Трябва да видим какви грешки. Сега Пламене, ще караш без круиз контрол, ще караш. Без круиз контрол. Да. Как ще цела пътя, не знам. Без реле на климатика ще караш. И клапан за изпаренията ще караш без него. Нема се изпаря, само зимата. Айде сега да видим какво ще стане. Я да видиме. Въртя. Я. Я. Тя пали, бе. Айде с тия толкова ще няма вода, няма нищо. Стига толкова за...